Всички вкъщи сме заети, всички вкъщи сме заети. Татко ще лепим тапети, татко ще лепим тапети. Всеки има си задача, никой там не ни закача. Той отмества гардероба, той отмества гардероба. Готви се да прави проба, готви се да прави проба. Качва се на стълба, слиза, сметката му не излиза. Моите обувки ходят се завити, без да се поглеждат настрани извити. А пък мама казва, грешката е ясна, лявото кръченце е пропуска дясна, лявото кръченце е пропуска дясна. Моите обувки ходят се завити, без да се поглеждат настрани извити. А пък мама казва, грешката е ясна, лявото кръченце е пропуска дясна, лявото кръченце е пропуска дясна. Татка, татка, ти платеш, също като талеш. Аз съм и че апъсни и въсака ми тънди. Ах, че катка, ах, че сатка, а ти се целува татко. Заспала е грешка, по-дърво черешка, не видяла грешка, той умре черешка. Заспала е грешка, по-дърво черешка, не видяла грешка,
нашите малки дами. Отсреща са нашите кавалери. Те обаче няма да танцуват заедно. За тези малки дами сега трябва да има по един кавалер. Нека да заповядат татко, дядо или батко, за да има всяка дама кавалер. Стоим. Готови ли са дамите? Поклон първи. Долу. Хайде дамите. Долу. Изправяме. Сега кавалерите. Главата. Долу. Горе. Долу. Горе. Сега заедно едновременно кавалерите само главите, дамите и крачетата. Долу. Хайде дамите сега по едно венче да завъртим. Големите дами, така, давайте, давайте. Сега хващаме ръцете и един към друг танцуваме и се отдалечаваме. Хайде пак. Точно така, браво, чудесно. Пускаме ръцете, дамите правим венче пак. Върти, върти, върти. И сега заедно поклон. Дамите долу, главите на татковците също. Изправяме. Долу. И силни аплодисменти. Заповядайте с лицата на дансинга. Айде! Сами баба и потанцувай малко. Айде, мами, станете, потанцувайте с лицата си. И припивай много леке. Що? Тебе? За майките? Я да го видя. Добре. Ми не научи да бъде така, бе, да на майка.